Когато умът не спира, прескача от мисъл в мисъл, от тема в тема, връща разговори, преддъвква, измисля сценарии, търси отговори на въпроси, които още не си задал. Бих избрала лепидолита за теб. Палитра от люлюково, розово, сиво, тъмно, гладък, фасетиран или на малки купчета. Формите му се променят, но това меко усещане остава. Лепидолитът се свързва с спокойствието, емоционалното равновесие и по-лекото преминаване през периоди на промяна. Бих го избрала за хората, които анализират всяка една дума, които вечер продължават разговорите от деня, ситуации, обмислят и премислят и казват: ами ако беше това. За тези, които искат да предвидят всички възможни варианти, да бъдат подготвени за всичко. А понякога умът има нужда просто да остави нещата така недовършени, без решение, без окончателен отговор, да се отпуснеш, без сценарий, ами ако. Лепидолитът ми напомня точно това. Не всяка мисъл заслужава цялото ти внимание. И не всичко трябва да бъде разрешено точно днес и точно сега. Понякога можеш просто да оставиш утрешния ден да дойде и да мислиш тогава.